Откривам дебат по Проекта за решение. Има ли желаещи за изказване? Не виждам. Заповядайте, госпожо Дончева. Уважаеми господин председателю, уважаеми дами и господа! Ще направя едно кратко изказване заради директното излъчване на пленарното заседание и за да няма някаква яснота в нашите телевизионни зрители и слушатели. Налице е проблем в конституционната процедура. Този проблем беше създаден от „Има такъв народ“. Той беше създаден не защото има някакви важни причини, които да наложат това, а защото в главите на тези хора има само сценарии. Само че държавата не е сценарии и знаци, а процедури, актове и правни последици. Ние, населяващите тази зала, независимо дали биваме причислявани към статуквото, към промяната, към 12-те години в наследството, към 12-те години в бъдещето, трябва по някакъв начин с действията си днес и с произнасянето... Да видим и в кулоарите какво се случва. „Има такъв народ“ да правят допълнително изявление, може би. Първо да дадем ясен знак, че... Не, няма такова нещо. Връщаме се към зала. Започната и движена от „Има такъв народ“ е финализирана. Е финализирана по начин, който позволява даване на следващ мандат и също така ограничава възможностите за оспорване на актове, мандати и процедури, които следват от тук нататък. Смятам за проява на изключителна детинщина и инфантилност. Моля, госпожо Дончева. Днес, вчера, председателя на парламента цял ден да съставя акта, който днес прочете господин Хаджигенов, а тази сутрин на председателски съвет, след като е раздал на членовете на председателския съвет текста, да каже, че няма да го подпише, след като първо го подписа, но на друг лист. Ние не сме деца в детска градина. Да, никой от нас, стоящи тук, независимо в кой част на политическия спектър, независимо към кого принадлежаш, не е автор на този документ и не е движил до сега конституционната процедура по първи мандат. Не знам какво искат да покажат тези хора и на кого, и какво си въобразяват, че се случва. Те не били проблема, а били решението. За кого и за какво решението? Значи, ако целта е да направим държавата на дреб, да направим така, щото всички институции да бъдат оплюти, усмени, унищожени, делегитимирани, аз мисля, че това е пътя. Да правим изключително нелогични действия от началото до края, защото няма друго обяснение на подобни действия. Начина на водене на преговори основателно поставя въпрос на българските граждани. Тези хора всъщност какво искаха? Да има правителство, да няма правителство, да няма никога правителство, да сменяме парламенти като носни кърпички всеки месец. Тази работа е ненормална. Аз смятам, че тук има нормални хора, които имат различия в политическите възгледи, които имат различно натоварване от към харесване на избирателя. Някои може да са миналото, други може да са бъдещето, трети може да са настоящето, но като и некоректни хора, здравомислещи, трябва да направим нужното. Да обявим конституционната процедура за приключена с първият мандат, да дадем възможност тя да продължи нататък и да не създаваме проблеми от гледна точка на обжалването. Много ги било страх от дебат. Ми то дебата няма как да го избегнеш в парламента. Дет се казва, по всяка една точка той ще се води този дебат. И той ще продължи до края на този парламент, колкото и да е дълъг. Ще продължи в предизборната кампания.
от това, като си се поставил в такава ситуация, няма как да избягаш. Така че аз ви предлагам да подкрепиме проекта за решение като едни коректни българи и да им съобщиме, че всъщност автор на това съчинение е председателя на парламента, който трябва според мен да се държи като председател при всички случаи, а не като булонка на някой сценарист. Моля, госпожо Дончева, тези квалификации не са подходящи за българския парламент. Правя ви забележка, но не официално по правилника, тъй като ви е първото подобно нещо за днес.